Здравейте, уважаеми зрители! Намирам се на река Искър под Панчарево и днес ще направя риболов на муха с нимфи. Така че останете с мен до края на видеото, ако искате да видите дали ще успея да хвана някаква пистара. Опитам тези места, които са така с корени и подмоли, защото на това ниско ниво на реката рибата евентуално ще стои в тези дупки. Надолу успях да хвана две пастърви и една откачих. Първата риба, още на която и заметах, изкъса линията. Тръгна нагоре също течението, аз се натиснах надолу и се откъсна линията. И сега ще пробвам нагоре да видя как е положението.
Рибите са доста борбени и пораснали. Тази взена е много малка фазанова нимфа. 14 номер кукичка с 2,8 мм волфрамова глава. Сега ще освобода. Е, тя сама се освободи. Айде, заминавай, рибо. Риво! Чакай. Стои, бе. Доста са борбени. Не дават да ги откачиш. Хайде. Бягай. Много хубава риба се откачи. Още една риба. И тя се хвана на фазанова нимфа с оранжева глава. Чудесен екземпляр. Хайде. За около 4 часа успях да извада, мисля, че 5 риби. Една ми скъса, имах също така и няколко изпуснати. Стана много хубав риболов. Надявам се видеото да ви хареса. Успех ви желая и пускайте рибите, защото режимът е хвани пусни и всяка хваната риба трябва да бъде върната обратно във водата, за да останат риби в реката. Успешни сте ти желая и до следващия път.